Здравейте хора, аз съм Лени и това е моя канал, Лени Сестримска. Това е Вероника, аз ви казах, че ще снимам с нея тази седмица. И днес ще се гримираме, както виждате и тя носи гримове. И моята малка чантичка с гримове. В този клип аз ще гримирам нея и ще бъде качен в моя канал. В нейния канал ще бъде качен клип, който тя мен ще гримира, който сигурно ще го качим утре или други ден. Затова нека да започваме. Да започваме. Това е коректор. Коректор на балея. Да. Само за малко ще спрем. Да. И така, малко проблеми имахме с чукнане някой на вратата. Така, ще сложиме коректор, който се използва за затъмнение на... Не за скриване на път. Същото е. По носа имам. Къде бе? Отстрани отгоре тук. Аз не ги виждам. Ага. Така. Ето тук отгоре. Всъщност да ви кажа, да гримирате е приятно, но аз не знам. Не се занимавам чак толкова с гримовете. Аз... Вижда ли си нещо? Не се вижда. Малко тук там е. Давай сега за това. Така. Това всъщност е приятно да ти го мажат в лицето, поне за сега. На мен ми е приятно. Така. Това е като кожен цвят на коректора. Да, избираш си цвет. Така. Ще продължиме. Моля се обърни към мен. Аз да видя С малко руж ще сложим, тъй като аз имам на аура руж. Това не е ли бронзант? Не е руж е. Как това ще е руж толкова тъмно? Това е бронзант. Руж е, аз просто го взех с такъв цвят. Чакай, че не съм такова. Това е аура. Ти от Лили си го взимал? Не. Откъде? Забравихме, Пиема. В Пазарджик. PM. Да, Пием. Това е също като магазина в... DM. Искаш да кажеш. При нас е Пием, при вас е ДМ. Пазарджик е такъв. PM. Да. Същото е. И попитахме Имате ли продукти на балея? Да. И попитахме... Ето тази марка. Да. Ето DM. Е така ли? Да, ама при нас имаме и PM и DM. Да. И попитахме за такава малка част на руж. Ма кой ти го купи това, майка ти? Да. Защото ти трябваше. Да, и по-точно ми свърши. Чакай, не с тази четка. Виж тази как се рони. Та ми е хубава. Чеки ма стреснаме. И с тая, моята. Добре. Това е. И е така, виж. Не тук е така. Знам как се прави, не съм... Не много, скоро съм ги прала. Това всъщност е хубав цвят. Аз си го избрах, защото е по-кожен и си отива на моята възраст, тъй като... Ние много не се гримираме, защото само за специални случаи за... Да, аз не се гримирам. За рождени, сватби и тем подобни глупости. Да, и то... Иначе в ежедневието, в училище не слагам нищо. Аз за училище слагам само ето такъв балсам на Нивея. Нека тя да ви обясни за тези сенки, откъде са и. Тези сенки са ми от Дони от Слаб Мила. Тя ми ги подари. И виж тук как си ми разложила ружа. Къде? Дай да го размажа. Чакай, аз накрая ще се видя на огледало. Добре, ама не се гледай там. Да, без Така, огледало. Защото дай внимай, че четка. тук има огледало. Знам. Ето тази четка е за сенки. Добре, дай ми четката за Тази сенки. четка. Добре, всеки знае каква е четката за сенки. Сега първо да решим... Не, да, аз не се виждам. Ти няма пози, видиш, ти си още бела като пън. Така да е плъновете не са толкова бели. Ще сложим... Розова ли ще ми слагаш, май? Да. Защото съм с розови дрехи. Даже леглото ми е розово. И Малко смешно е това. той иска още малко розово така. Ох, чакай. Спри да я спри, не мърдай. Ще ми извадиш код и ме е страх да си го отворя. Не дей, тогава да не те заплашва, може. Така. А за спиралата не знам кой ще правим. Спокойно там мога да се оправя. Успокой очето. Аз като четка бладисвам. Спри не такова, дигни се очаците. Не прави така, че ги избръчваш. Добре, готова си.
И сложиш ли някакъв друг цвет? Еми може? добре, затвори си участите или лаво ще сложим. Ама ти внимавай, тези сенки са много рунливи. Нищо ще стане с цветна. Ако искаш, можеш да сложиш си. Ма не отгоре, а отстрани. Същото е. Мъкни. Аз си забрав. Ай, стига толкова, че ме е странно. Не се гледай казах ти. Мале това руш. Много прави се с това руш. Аз не мога. Ти не стига. Къде? Да Чакай, погледни. няма да му правиш. Това, което си направил, това ще си. Сега ще ми слагаш спирал, мен ме е много страх. Не, чакай още. Така. Какво ще ми слагаш, мама? Преди това искам да Кое ще сложа... Чакай само да го намеря. червил? Да, обаче този цвет е много тъмен за тебе, мисля. Нищо не дай. Само да ви го покажа. Ти знаеш как, ма? Гледала съм твоите клипове, ма. Гледала си ми, Дай, ама. айде затваря устата. Маймуна така. Ама отвори. Чакай, всички ми казват, че има много малко уста, да знаеш. Че да не на кои. Мъкни, че хора, да знаете, ние сме много забавни хора. Отвори устата, маймуна така. Гледа, не мога да ти бръкна в устата с това. Седи мирно, че си като маймуна, тук че ако ти се движи по устата как. Трябваше така. Моли в Аз не мога да мисла, се виждам така. моли в мисла, че не трябва да ти слагам. Не. Може да сложиш на веждите, молив. Ама не, това е много тъмно. Това е синьо, дай да покажа на хората. Това е синьо дори. Закова го. Няма нищо случайно. Добре, спри. Няма страшно. Това ми е първият път, който слагам. От тази спирала. Всъщност аз съм специалист. Тя има същата, обаче нейните надписи не са си изтрили. Ти откъде си я Кака ми я даде? Всъщност твоите верно са си се трили. Да. Дай си участие. Сега искам. Ето много. Добре. Може ли да спрем на стоп? И Да, тогава? аз всеки знае как се нася спиралка. Следващия клип, който ще направим, ще е в моят канал, как аз не я гримирам и ще си остана с този грим. Така, но преди това да довършим нейния грим. Сложих, тя ми сложи спирал. Не знам доколко се вижда. Вижда се, е хубаво, че не ти бръкне в участите. Да, за малко беше. Така, сега... Ох, с твоите ногти ме уби. Чакай малко, ма. Ами знам нещо ме направи. Куче. Така, ще им сложим... Гланц. Внимай, с това много ще чу. Няма да натиска, малек джуки прави. Спри, че... Така, Стига толкова. малко глас. Добре. И сега идва най-смешната част. Да се огледам. Да. И което ще го направим... Не спирай на пауза. Няма да спирам. Просто исках да видя колко секунди е клипа. Какво разстрах ме ето огледал. Ама на камерата виж тук как изглежда по-тъмно. Ми той камерата е тъмна. Да ви кажа хора, аз съм на края на леглото. И тя се бактава точно в мене. Ами аз съм на крапа на камерата. Минима... Добре, ще преместим камерата, само секунда. Стигаме. И така. Хора, това мисля, че... Мале, Таша му издумка. Не, чакай, спри. Паднах! Хора, това е краят на клипа. Благодаря ви, че гледахте. Абонирайте се, дайте палеца нагоре и до скоро.